Дунав загуби драматично мача си от втория кръг за сезона в А баскетболна група. Русенци гостуваха във Видин и отстъпиха на местния Вида баскет с 80 на 77 точки. Домакините, които изоставаха цял матч, достигнаха до Обрад в четвъртата част и се поздравиха с успеха на празника на града си. Матчът се забави с известно време заради лошите метеорологични условия. Гостите започнаха силно и непрекъснато увеличаваха аванса си. Едва в последната четвърт видинските баскетболисти успяха да изравнят, а в последствие и да победят с 3 точки разлика. За Дунав Русе Денис Титов отбеляза 15 точки, 12 записа Георги Минков, а по 11 реализираха Лъчезар Радев и Евгений Хаджирусев. Следващата среща на отбора е като домакин на Делфин от Бургас и ще се играе на 2 ноември от 17 часа в зала Дунав.